На извънредно заседание днес Общинският съвет във Видин реши да бъде поискана спешна среща между представители на Министерството на здравеопазването, ръководството на болница Света Петка, представители на медицински специалисти и общински съветници. До извънредното заседание на местния парламент се стигна поискане на 15 общински съветници. Темата бе състоянието на Видинската многопрофилна болница Света Петка. От БСП предложиха към община Видин да бъде създаден и фонд Здраве, който да подпомага финансово медицинските специалисти. Да задели финансов ресурс и да създаде фонд, който да подпомага медицинските работници в МБАЛ Света Петка АД. Средствата от бюджета на общината на община Видин, които се заделят за лекарите и медицинските сестри, да са в размер на минимум 250 000 лева годишно. С оглед на обстоятелствата, спешно до края на годината да се осигурят около 150 000 лева за коригиране на трудовите възнаграждения на медицинския персонал. Общинският съветник от Единни за промяна, доктор Цветан Ценков, коментира, че ако медицинските специалисти в болницата бъдат подпомогнати финансово, това означава, че и останалите дружества от Видин ще поискат същото. Недоумявам, що сме се събрали ние като граждани, освен като потребители, тъй като този, който е собственик на МБАЛ Света Петка, е Министерство на здравеопазването, почти 90%. Нашия апел единствено може да бъде да накараме Министерството в лицето на министър Ананиев и на ръководството на ената болница на всичките да се обърнат с лице към проблемите и да се опитат наистина да ги решат. Предложението бе прието след като 13 от общинските съветници гласуваха за, 9 бяха против, а други двама се въздържаха. Това, което правиме е в нарушение, е справедливо, но в нарушение на закона и няма да произведе правни действия. И помнете ми думата, която ви казвам от тази банка. Това няма да произведе правни действия, защото противоречи на законодателството, което е приело този общински съвет. Това решение на общинските съветници обаче няма как да бъде изпълнено, тъй като е незаконно съобразно. Категоричен бе кметът на община Видин Огнян Ценков. За всички нас ясно какви са мотивите. Те не са в никакъв случай да бъдат осигурени средства на медицинските служители в болницата. Затова аз ще дам на административен съд това решение на общински съвет. Да се произнесе съда по неговата законосъобразност и целесъобразност. Поех ангажимент, това, което го казах и в зала, и разговарях с Албена Попова. Сега, след като се кача в моя кабинет, ще се обадя на министър Ананиев. Ще предам решенията, които бяха взети от общински съвет и действително се обърна с молба, евентуално за осигуряване някакви средства. Това, ако се прецени, се реши, има механизъм, може да стане. Албена Попова е старши рентгенов лаборант във Видинската болница. В отделението по рентгенология и образна диагностика заплатите на медицинските специалисти са 580 лева, а тези на санитарите – 560 лева. Заплатата в рентгеново отделение на моите колеги е 580 лева. Това е заплатите, разбира се, клас прослужено време отгоре, което на всеки го дават. Така че вие преценете дали има разлика между 560 и 580 лева. А в други отделения заплатата е 590 лева и най-високата в хирургично и не знам в още едно е 610 лева. Още за решенията на общинските съветници нагласи и решения относно исканията на медицинските сестри и състоянието на Видинската болница ще ви разкажем в предаването Актуално след емисията новини. Отново показахме, че ГЕРБ е политическа сила, която е отговорна. Така народният представител от Видин Владимир Тошев коментира Националното събрание на партията, което се проведе в неделя. Независимо от критиките, Бойко Борисов се показа като един здравомислещ партиен лидер и като един човек, който мисли не само за собственото си бъдеще, а за бъдещето на партията, която е създал,
и която заедно с Цветанов и с наша помощ са изградили. Националното събрание на партията реши досегашният заместник-председател Цветан Цветанов да бъде освободен от всички ръководни постове в ГЕРБ. Бившият втори в партията остава редови член. Аз лично съжалявам за оттеглянето на господин Цветанов, което беше формално прогласувано. Казвам формално, защото то по нашия устав е влезло в сила още когато той подаде оставката си, но трябваше да бъде решено и на тази база променихме устава. Промени се точката, в която вече няма да има заместник председател на партията, ще има само изпълнителна комисия с заместник председатели на изпълнителната комисия. Съществено е това. Това е нова структура на партията. А депутатите вече решиха един глас да струва не 11 лева, а 1 лев. Другото, което ще се случи сега в сряда, е, че ще има диференцирана ставка на членския внос, поради това, че променихме субсидията. Гласувах за промяна на субсидията на 1 лев, поради това, че беше предложен от Министерски съвет и не толкова като нещо конструктивно в посока държавно субсидиране на партия, защото на практика това не е вече държавно субсидиране на партийната дейност. Това е също коренна промяна на модела на функциониране на партиите в България на партийната система. Отива се към друг модел или други модели, защото един е, който най-широко се коментира в обществено пространство, включително и от журналистите, това е как бизнесът ще изкупи партиите. Но ето, ние ще го решиме с членски внос. Във връзка с предстоящите местни избори през октомври, Владимир Тошев коментира, че се очакват законодателни промени по отношение на машинното гласуване. Ако запазим сега действото законодателство, имаме огромен шанс или да провалим местните избори, или след това да бъдат касирани от който пожелае. По проста причина, че съвсем накратко ще засегна темата. Най-съществените неща ще ви кажа, сега не става въпрос за цената, колко струва една бюлетина и колко струва един машинен глас, това не го коментираме сега. Става въпрос за технологията на изборите. От една страна, която и да е фирма сега да стартира обществената поръчка за тези 6000 машини, дали да бъдат закупени, да бъдат взети под найем, също не е значение. Не е от значение колко пари се даде. Имаме 265 общински кмета, имаме 265 листи за общински съветници, имаме над 3000 селски кмета. Това означава за всяка машина, по един начин трябва да го обясня, по един начин трябва да бъде програмирана машината в английската гимназия, по друг начин в Градец, по трети начин в Кутово. Това на първи тур. На втори тур, само за 5 дни между балотажите, трябва да се препрограмират тези машини и да заработят отново в деня на балотажа. Страшно харесвам България да бъде новатор и Видин да бъде новатор в каквото и да е. Но ние не сме новатори в машинното гласуване. Напротив, ние отиваме там, където другите са отказали, дето са се върнали. Така че ще има новини в тази посока. Това сега за сега мога да ви кажа. Конкретиката ще решаваме в парламент. На Националното събрание на политическа партия ГЕРБ са присъствали над 1200 делегати от цялата страна. През летния сезон областната дирекция по безопасност на храните извършва регулярни проверки на временните обекти за хранене. Акцент на контрола през лятото е температурното съхранение на хранителните стоки, както и поддържането на хигиената в обектите, коментира Кресимира Стойкова от областна дирекция по безопасност на храните. Във връзка с ремонта, който тече по улица Търговска в нашия град, там извършваме засилени проверки, като в началото сме дали предписание на обектите да засилят режима на почистване и дезинфекция във връзка с текущия ремонт. Те предлагат храните само вътре, на затворени, в затворени помещения, навън не се предлагат. Също така, във връзка с летния сезон, проверяваме и детското и ученическото хранене, в смисъл лагерите, летните лагери, изнесените мероприятия, които се организират от училищата,
Като от практиката мога да кажа, че храните, които се предлагат на децата, се зареждат предишния ден, те са съвсем пресни, охладени са, не са замразени, не са престояли. До сега нямаме открити нарушения в това отношение. На проверки подлежат и тържищата, и пазарите. Никога не е било разрешено да се предлагат храни с температурен режим, а именно храни от животински произход, местни и млечни. На базар стадиона, който се намира пред Лидъл, хората се опитват да изнасят някои млечни храни от животински произход. За изтеклата седмица има съставени два акта и насочени за унищожаване 8 кг и 150 грама храни. Инспекторите от дирекцията по безопасност на храните проверяват и обектите за продажба на сладолед. Съгласно регламент 852 приложение 2 на Европейския парламент от 2004 година, те са с по-облегчен режим, в смисъл временните и подвижните обекти не се нуждаят от вода, свързана с канализацията. Там се използват алтернативни методи за поддържане на хигиената. Също така всички храни, които проверяваме, трябва да са придружени с документи за произход и качество и да се съхраняват съгласно указаните от производителите условия. Стотици нарушения установява ежемесечно инспекцията по труда във Видин. Не липсват сигнали от граждани, касаещи нарушаване на трудовите им права. В тази връзка от инспекцията напомнят на работещите, че в тези случаи следват да подават сигнали своевременно, докато са на работните си места. Институцията не може да се намеси, когато наети на работа претендират за възнаграждение, което е договорено устно. Контролните органи на агенцията не могат да обявят и трудово правоотношение, ако лицето не е установено на работното място. Оказва се, че честа практика е служителите да подават сигнали, след като вече са напуснали работните си места с твърдението, че са полагали труд без трудов договор за определен период от време, за който не им е заплатено. В този случай инспекцията не може да задължи работодателя да изплати възнаграждение, тъй като размерът на възнаграждението не е бил уговорен писмено. Няма как да бъде обявено и трудово правоотношение за времето, в което лицето твърди, че е работило, след като същото не е установено да полага труд. В инспекцията по труда постъпват и сигнали за неизплатени възнаграждения, като при проверката се констатира, че договореното в трудовия договор е заплатено, а дължимата сума е уговорена устно. В тези случаи инспекцията отново няма правомощие да задължи работодателя да я изплати. Затова е важно да се отбележи, че сключените писмено трудови договори гарантират в най-висока степен социалните и осигурителните права на работещите. От своя страна работодателя пък няма право да допуска до работни места работници и служители, без да е изключил с тях договор, който да е регистриран в Националната агенция за приходите. Ако желая да провери възможностите на новоназначените да се справят с дадена работа, работодателят може да включи в договора клауза за изпитване, в рамките на която може да прекрати трудовия договор, без да дължи обезщетение. Тържествено събрание областната дирекция на МВР във Видин отбеляза професионалния празник на служителите в системата на Министерството на вътрешните работи и 140-та годишнина от създаването на институцията. На 5 юли 1879 година е учредено Министерството на вътрешните дела. Предизвикателствата днес са различни от тези, които новосъздадената институция е посрещала преди 140 години. Но и тогава и сега служителите на Вътрешното министерство са онзи стълб на стабилност и сигурност, който крепи държавата и обществото. Историята на институцията, писана с делата на нейните служители, винаги е била неразривно свързана с историята на България. Поколения, предани на закона и честта на пагона, са отдавали сърце и сили в служба на непреходните идеали за опазване на държавността и осигуряване на реда и спокойствието на българските граждани. Сред гостите на събитието бяха заместник областният управител Анжело Методиев, кмета на общината Огнян Ценков, административният ръководител на районната прокуратура Ваня Ненкова,
директорът на Териториална дирекция национална сигурност Драгомир Дончев. На празничната дата със заслужено самочувствие празнуват всички, които с денонощната си работа допринася за спокойствието и сигурността на българските граждани, за авторитет и успехите на институцията. 5 юли е ден за признание и благодарност към служителите на МВР за изградените от тях през годините традиции, за значимостта на усилията им, за постоянството и професионализма. Изразявам дълбокото си уважение към труда на всички вас и поднасям сърдечни пожелания за здраве, радост, благополучие и успех в начинанията. Честит празник, колеги! Кметът на общината Огнян Ценков също приветства служителите от структурните звена на Министерството на вътрешните работи от областта. За мен е изключително удоволствие и благодаря за поканата да присъствам на днешното тържествено събрание по повод вашия професионален празник. Не само като кмет на община Видин, а и като бивш служител в структурите на МВР 16 години. Сърдечно искам да ви поздравя за усилията, които полагате и всеотдайният труд да повишавате постоянно защитата на обществените интереси и очакванията на обществото. Считам, че съвместно структурите на МВР и местната власт, община Видин, работим много добре и действително постигаме сериозни резултати в превенцията на престъпността, в спазването на законодателството на Република България и в осигуряването на спокойствието на нашите съграждани. Бъдете здрави и продължавайте все така всеотдайно, с гордост да изпълнявате своите професионални задължения. По традиция областната дирекция на МВР Видин и регионалната дирекция пожарна безопасност и защита на населението наградиха свои служители за постигнати високи резултати, проявена инициативност и професионализъм. С заповед на министъра на вътрешните работи бе награден директор на Видинската дирекция, старши комисар Петър Коцин. Той получи отличието почетен знак на МВР трета степен. С писмена похвала бяха удостоени главен инспектор Красимир Тренчев, началник на сектор криминална полиция в районно управление Видин, и инспектор Ивайло Йорданов, разузнавач в сектор противодействие на криминалната престъпност в областната дирекция на МВР. С заповед на главния секретар на МВР, главен комисар Ивайло Иванов, писмена похвала получиха главен инспектор Малин Ницов, началник сектор противодействие на криминалната престъпност в областната дирекция, главен инспектор Мирослав Милков, началник на районно управление Видин, старши инспектор Илян Тошев, началник на група противодействие на престъпления против личността, сектор криминална полиция към Видинското районно управление, и инспектор Люсиан Асенов, разузнавач в сектор противодействие на криминалната престъпност. С заповед на директора на областна дирекция на МВР, старши комисар Петър Коцин, с писмена похвала бяха наградени над 60 служители от районните управления в Видин, Кула и Белоградчик. За постигнати високи професионални резултати и съществен принос при изпълнение на служебните задължения, с писмена похвала бяха отличени 25 служители от регионалната дирекция за пожарна безопасност и защита на населението в Видин. Техните награди връчи главен инспектор Стилян Пешев. Грамоти получиха и учениците от профилираната природо-математическа гимназия Екзархантин I в Видин, спечелили първото място в 17-то издание на националното ученическо състезание «Защита при бедствия, пожари и извънредни ситуации». На тържественото събрание бяха връчени и наградите на победителите в турнира по футбол, организиран от спортен клуб «Вида Плам». В спортната надпревара почетното първо място спечели отборът на регионална дирекция пожарна безопасност и защита на населението Видин. По повод празника на служителите в системата на Министерството на вътрешните работи бяха получени и редица поздравителни адреси. Цигулковото дуо Ангел Станков и Йосиф Радионов отбелязва 45 години на сцена. Заедно с Видинската симфонията двамата солисти утре вечер ще изпълнят едни от най-известните произведения на Бах и Моцарт. Ето какво споделиха майсторите на цигулката за телевизия Видин ден преди концерта. Първо, за нас е чест да
участваме в един концерт веднага след 70 годишнината на оркестъра в Видин, с който ние сме свързани още от като ни не ни бяха толкова побелели косите. И така, първо искам да пожелая на нашите колеги да са живи и здрави, да се видиме и на 100 годишнината. Ще свириме някои произведения, които така сме свирили цял живот. Това са Бах концерт за две цигулки, Моцарт концертоне и Моцарт симфония концертанте за цигулка и виола. Вече 45 години цигулковото дуо Станков и Радионов неизменно участва в българския и световен концертен живот. Ангел Станков и Йосиф Радионов са между най-изявените и разностранни български музиканти, като солисти, камерни изпълнители и концертмайстори на Софийската филхармония. Те представят българската музикална култура по света. Свирили са в повечето европейски страни, Съединените американски щати, Япония, Тайван, Южна Корея, Сингапур, Куба и други. Най-големият успех на двамата цигулари и 45 годишното им приятелство на сцената и извън нея. Ние се познаваме от деца, още преди да почнем да свирим цигулка, и сме в едни, с едни същи преподаватели сме учили, и по едно време започнахме да свирим дуо, живеехме много близо един до друг, и така, много е важно приятелското чувство и еднаквото разбиране за музика. Нашите професори, особено професор Аврамов, много ни окуражи. Така и полека-полека следваха разни успехи, неуспехи, падания, ставания, и така много се радваме, че успяхме да запазим този състав, защото обикновено музиканти са егоисти и не искат да си дълят светлините на сцената. Богатим репертуар, освен многобройните класически образци от Вивалди до Шнитке, влизат и редица произведения от изтъкнати български и чужди композитори, написани специално за двамата виртуози. Най-силният дух е заложен в произведенията на големите майстори, които ние изпълняваме. Имаме и много наши приятели, които са композитори, и хареса им това, че ние свирим заедно, и това ги потикна да съчинят нови произведения за такъв малко необичайен състав. Две цигулки или пък цигулка и виола. Даже Марин Големинов посвети на нас последната си композиция. Имаме и автори от други държави. Един английски виден композитор Джордж Нюсън написа концерт за две цигулки и симфоничен оркестър, който имахме удоволствие да изпълним със Софийската филхармония. И много-много други произведения. Видинският композитор Михаил Пеков също посещава на дуото няколко концерта.